Здравейте хора, аз съм Мартин Бродс 2 и сега че снимам един епизод на Hero Zero. Съжалявам, че не съм снимал много на Hero Zero, но сега също съм се развил до някъде. За това сега ще снимам. Първото нещо е битката. Аз няма да я превъртвам, само че не че я превърта пропусни, защото ние губиме. Сега ще видим тука. И ние губиме пак. Сега ще видим още една битка. Този път нищо не мога да видим. И пак губиме. Я губиме, като се гледа. Загуби, победи. Ето. Вече само още съм снимал, че преди бях 6 левел. Сега видим Яго. И аз побеждавам един на 16 левел. Да, той е слаб, като гледам. Да видим този. Този като гледам е слаб, затова че го и пак побеждавам, защото почти да ме победи за малко. Да ме победи. Да видим този. Той вече е силен, но че го е такова за кеф. Гледайте как че ме срази. Не! Време за поцелване. Футболистката. Да видим тази футболистка. Тя на 17 лева, като гледам, че ме срази. С това няма да е такова кондио. Този Марто има като моята слава, да го развидиме как ще се справи той. И той ми взима доста кръв и ето, защото той е на 16 лева. На 16 лева и аз ще го победя. И да видиме. Да видиме то Николай. 16 лева, да, слабно. Да видиме Редис. Да, той на 20 лева, като гледам си е слаб. И да, го откуваме и той ме побежава, защото е на 12 всеки знае, че хората е по-голямият на левел. Ето. Този на 21 че ме срази. Сега за отбора. Злодей. Защото в този отбор почти никой не е редовен. 7 човека от отбора не са влизали отдавна. Да, ето. Как се развива нашия отбор, много зле. Само, ето, Dexters. Вие кажете дали е силен в коментарите. И Jetard 1980. Вие кажете дали е силен. И Таус. Той пък командва. Вие кажете дали е силен. Много е син, като гледам. Да, вие кажете. Дали е силен. За 103 лево. Сега е лидерът. Пуфи. Знам. Лидерът, вие също кажете дали е силен. Ако искате да влезнете в този отбор, трябва да питате Пуфи. Или пък или трябва някой да излезе. Аз съм най-малкия левел. Трябва да стана по-силен от този. Иначе ми се клонат и аре 40 отбор. Бележки.
Няма записки, нищо. Правила. Помагаме с какво можем. Играе сериал данъци се плащат всеки ден по монети. Да се забавляваме записване в бара битки. Спазвайте добри тон в играта. Да. И ето го един от нашите добри играчи. Също ще видим и Халес, да видим дали е добър играч. Не е добър играч. Това е малко добър играч. Но ако това беше на 900 и това 1000, още ще си бъде добър играч. Венчо. Това беше на 900, на това на 800, си добър. Венедър. Ако това беше на 1000, а това на... Ако всичко беше на 1500, за 103 левел е добър човек. Да видим Паул. Вие кажете дали е добър. Аз мисля, че е добър за този левел. Само мозъка го дигне и такова с 50 още и си още по-добър. Красотева. И това е лош играч, слаб. И да видим Таус, да. Добре, сега са ме атакували и я да видя. Явор ме атакувал и аз го побеждавам. Ще пусна... Не, няма да пускам работа. Като гледам, сега добре се справям. И да видим моят късмет. Не е лошо. Лошо. Това като гледам е малко добро. Ами да видим и да останалите. Това сега ще кажа, че си е добро, но нямам толкова пари. И това беше от епизода. Абонирайте се, харесвайте, казвайте на приятели и